Здравейте хора, днес ще снимаме пак на видео, ще ви покажа как да си свалите таковата Minecraft Texture Pack. Сайта ще го има в описанието. Така, Minecraft, ето, има два сайта, 3minecraft.com, които са по-хубави. Има модови, има всякакви неща. Така, влизаме вътре. Така, ето ги ресурс пакетите. Примерно, аз ще си сваля, кой ще си сваля? Ще сваля MineWall Realistic. Така, натискаме върху името. Чакаме да ни зареди. Така, ето го самия Texture Pack. Ето, доста готин според мен. И така, ето ги версиите за 1.8 и за 1.7.2. Тискаме тук. Така. Чакаме да ни зареди Mediafire. Аз съм на Windows XP, но на Windows 7 и 8 пак би трябвало да се сваля по същия начин. Само че трябва, нали, да си отворите папката. По друг начин ще си отворите папката Update. Аз ще се отворя по Windows XP начин. Така. Чакаме. Ако ви излизат някакви реклами, просто ги затваряте, защото може да ви кара, купувате нещо или нещо такова. Така. Чакате да започне да се сваля. Тук, ако сте на друг браузър, тук ще ви го свали. Така. Така. Започва ми се сваля. И тук на мен ще ми дойде. Защото аз съм от Mozilla. Какво стана? Ще го свалим на ново явно, за да стане. Така. И да, пак сигурно ще ми отвори реклама. После ще я затворя. Сигурно рекламата ли трябва да стои, не знам. .zip можете да си го свалите, дори ако нямате WinRAR. С WinRAR се свалят по-лесно. И нали повече не ви лагва. Повече ви лагва, ако не сте с WinRAR.
Явно не иска да се свали. После ще го сваля този, защото ми хареса. Ще ви покажа някой по-лесен за сваляне. Някой най-обикновен текстчер пак. Така. Видеото може да стане по-дълго, така че ще спра видеото и после пак ще върна. Ще се видим след малко. И да, пак започваме с видеото. Пак сме тук. Намерих друг текстчер пак, който аз ще си го сваля на по-малка резолюция. Дефолт реализъм. Или смут реализъм. Аз бих си свалил смут реализъм, защото е по-хубав от дефолта. Така. .zip или това. Вие си избирате кое 1.8.zip и двете са такива. Обаче едното сигурно е дефолт или другото е реализъм. Аз ще сваля това, което е 9 мегабайта. Ако искате, вие си го сваляте, за да не ви взима повече памет. Така. Също е като от другия, през Mediafire се сваля. Ще спра видеото, докато ми се свали и пак ще пусна. Така, свали ми се. WinRAR zip default, трябва да го сейфнем. Ако ни даде. Окей, натискаме. И сега ще ни отвори WinRAR. Така, това е рекламата, която трябва да скрием. Нали трябва. Така. Чакаме да ни отвори. Чакаме да ни го свали първо. Така. Натискаме го. И сега ще ни отвори вече WinRAR, който ще ви покажа как се премества. Ако дори да не сте с WinRAR, пак е също. Така. Сега сигурно ще ми се отварят WinRAR. Натискаме Enter на това, за да ни върне в началната страница, която ни трябва на нас. Redcraft до на Seer, така. Ето го и самия текстчер пак. Той е на WinRAR, нали? Така. Прибираме това, прибираме и това. Отваряме старта. Търсиме. Run. Сега процент апдата, процент. Аз съм го търсил вече, за да си слагам другите текстчер пакове. .minecraft. Resource Packs. Ето имам Bluebird, Modern HD. Може да сложа линкове, линк само към този, който аз си свалям, ако ви хареса. Ако ви хареса, може да направя ревю на него. Малък проблем. Изчезна. Ето го. Така, хоп, хващаме го. Само да не го отвориме. Трябва да го хванем. Малко бавно ми става, защото на мен ми малко забива. Така. Го слагаме тук. Сега не го инсталира. Така. Махаме се. Спирам видеото. Ще го пусна като включим Minecraft. Да, хора. Сега това ще е за края на клипа. Майнкрафт ми крашна, не знайно защо. Влизате, си отваряте ресурс пак и си пускате текстчер пака. И да, до скоро!